Хей, елате с мен на педикюра в Белгия. Тук системата относно маникюр е много различна. Не е както в България. Представете си един мол, където вместо магазини има салони само за маникюр и си избираш салон, отиваш, избираш кой ти прави ногтите, сядаш и ти ги правят. Нещото, което на мен не ми допада, обаче мама е много доволна. Тук работят само с пудра. Казах, че мама е доволна, защото стават една идея по-дебели, а тя винаги иска така по-дебели, по-здрави ногти. Но аз съм изключително стриктна относно ногти. Винаги трябва ногтите ми да бъдат супер тънки, много равни. Те работят много прецизно, много внимателно, обаче, както казах, колкото и да ги изпилят, стават по-дебели. И аз си намерих момиче, което тук работи с гел и отивам при нея, за да станат по-тънки. Тук ми сложиха пудрата, оформя ми ногтите, тук ми ги изпили, изравни ги. Направи ми френския и са готови. Наистина станаха уникални. Момчето наистина работеше много внимателно. Аз се влюбих в крайния резултат. Супер много ми допадат. Направих си и маникюра при моята приятелка, която работи с гел. И съм много доволна.